посещели алгоритъм! Let's do it! Кипи, че си вкъщи, но излизам и навън.
Правя някакви тракове, няма дъл, но не ми бива микрофона, бе! Ау, сакъл! Защото рапето куша, тя живот го слуша и пак се научи други съсове да пуша. Превключвам на баса, да пушам по-много и всите да скушам, приключвам като бъл! Сега сам пока да бъда шоумен, на шоумен можем да ги поболем. Честно казвам, въобще не съм скромен. Постоянно имам много рапов момент. Много! Фойерверки, аверки, пушите чуверки, профилактики, проверки. Как се пише от сверка? Юперено! Защото имаме рап, даме рапа на но! Защото имам по рап и няма нужда от никъде да взимам, брат. Защото имам по рап и няма нужда от никъде да взимам. Защото имам по рап и няма нужда от никъде да взимам, брат. Защото имам по и няма нужда от никъде да взимам. Знаете ли какво? Те май знаят. Те май знаят. Ама да проверим дали те знаят наистина. До сега много е важно да разберем дали знаете какво имаме.